Здравейте, колеги! Предстои ни да разгледаме една обширна и сложна тема, и то в ограничено време. Затова започваме, понеже по-голямата част от хората не знаят нищо за фирмата. Фирмата съществува от 30 години. Това е географията на проектите в България. Освен България работим Русия, Украйна и Беларус. Има натрупан опит в много отрасли. Това са примерните отрасли, в които работим и има реализирани проекти, има натрупан опит и ноу-хау в управлението на предприятието и управлението на производството. Това в случаите на пълномащабен проект, това са подразделенията от едно предприятие, които участват в проекта. Единственото подразделение, което отсъства тук, е кадри и работна заплата. Тоест, пълномащабният проект обхваща практически всичко в едно производствено предприятие. Понеже си говорим за управление на производството и в частност за планирането в управлението на производството, искам да напомня структурата на информацията, която се създава. Основното е PLM или PDM системата, в която се създава структурата на изделието и маршрутните технологии. Това, което миналия път разгледахме, технологичната PDM система на Техноклас, характерното е, че в отличие от обичайните PDM системи, технологичната система е върху не документи, а реални структури от данни, като също време ги управлява и като комплект данни за документ. Това позволява информацията, която се създава и поддържа в PDM, да бъде използвана за управление на производството, без да е необходимо нейното трансфериране някъде. Следващия блок е блокът на ERP, в който се намира и MRP2 планирането, което на база на плана за продажби, складовите наличности, незавършеното производство, генерира календарния план на предприятието за производство, генерира плана за доставки и плана за работа с подизпълнителите. На базата на цеховите ордери от плана за производство пък се управляват цеховете. Условно казвам, всеки цех си има своята МЕС система и там е пък оперативното планиране на производството. Освен производството, системата се занимава с управление на доставките, на продажбите, управление на екипировка, на ремонти, управление на персонала в цеха, финанси и счетоводство, управление на качество, управление на материали, управление на събития, управление на документи. И да пристъпваме към планирането. Управлението на производството има три елемента. Това е планиране, диспечиране и отчет. Днес ще говорим за планиране. Следващия четвъртък, следващия вебинар е по диспечиране и отчет на производството. Рамките на планирането, в резултат на планирането, това е планиране на производството, планиране на доставките, материали, покупни инструменти, планиране на кооперациите. Има три нива на планиране. Обемно планиране на ниво предприятие по поръчки. Тоест, това е планирането, което на база на поръчките разполага ги във времето, ето в този екран, разположени във времето, това е капацитета на предприятието. Виждаме в кой период предприятието е пренатоварено и местейки на екрана поръчките във времето, се балансира така да бъдат разположени поръчките, че да бъдат изпълними в рамките на капацитета на предприятието.
Второто ниво е календарното планиране. Това е планирането, което се реализира в ERP системата, което календарния план, това е план между цеховете по детайли и възли. Тоест за всеки детайл, за всяко посещение във всеки цех има планов ордер, който се планира, се разполага във времето по различни критерии за оптимизация, които ще видим. И последното ниво, оперативното планиране, това е планирането в цеха, извършва се по операции, планират се изпълнението на операции. Календарното планиране какви задачи решава? Като входна информация имаме клиентските поръчки и структурата на изделието, дървото на изделието. И планирането какво прави? Първо определя кои изделия, възли, детайли трябва да се произведат. В какво количество трябва да се произведат, в каква последователност. Кога да започне производството на всеки елемент от дървото на изделието. Кога да е готов всеки елемент за предаване в следващия цех. И в кой цех, работно място, трябва да бъде изпълнен ордера. Това са най-общо задачите на планирането, на формирането на календарния план за производство. Как работи това планиране? Използвайки клиентските поръчки и структура на изделието, отчитайки наличността по складови цехове, отчитайки ордерите, които вече са пуснати в производство, какво прави планиране? Първото е пресмята изделието. След това прави подневен баланс на позициите. Т.е. за всяка позиция, за всеки ден от периода на планиране, пресмята наличността или дефицита на тази позиция. Говорим за детайли, възли, материали, покупки. След това оразмерява ордерите по време и количество. И накрая разпределя ордерите по цехове и разпределя ордерите във времето. Това са задачите на планирането. Тоест, ние от тук получаваме календарен план на кооперациите, календарен план на производството по цехове, календарен план на ремонтите, календарен план на доставките. Тоест, това всичко се получава като резултат от това планиране. В лекцията ще стане въпрос за една особеност, развитие на стандарта за MRP планиране, а това е ресурсното планиране. Тъй като MRP планирането се занимава само с материалните ресурси. Самото планиране не отчита производствените ресурси на цеховете, те се контролират като справка след като е готов вече плана. Ако трябва нещо да се коригира, се връщаме, коригираме и наново се пуска планирането. Ресурсното планиране изпълнява същите функции, но преди да разположи ордерите във времето, прави баланс на производствените ресурси на всеки цех и в зависимост от този баланс разполага ордерите във времето, така че да не се претоварва ресурса, претоварва в смисъл да стане неизпълним. И в резултат на планирането се получава списъка от детайли, възли, в какво количество трябва да бъдат изпълнени, на коя дата трябва ръководител на производството да потвърди изпълнението на ордера, на коя дата трябва ордера да е изпълнен, детайлите, възлите да са готови за предаване в следващия цех, в кой цех това нещо трябва да се случи. И това е пример от Gantt диаграма с резултатите от планирането. Следващото ниво на планиране, оперативното планиране, това е планирането вътре в самия цех. След като имаме календарния план на производството по цехове, имаме потвърдените планови в цехови ордери, които са насочени към
цеха за производство. На базата на тези цехови ордери във всеки един цех оперативното планиране генерира производствените серии. Т.е. оформя производствените серии и ги регистрира. Оформя производствените наряди за всяка серия, за всяка операция и ги регистрира. Определя последователността на изпълнение на нарядите и насочването на нарядите по машини. И това ми напомня да направим тук едно уточнение по отношение на планирането в цеха. В цеха ръководителя на производството решава две основни задачи. Първата е да определи реда, в който всички задачи, които са насочени към цеха, трябва да бъдат изпълнявани. Второто е тези задачи да бъдат разпределени по машини и хора. И това нещо се изпълнява от от оперативното планиране на производството. И в резултат има машини, които са машините в цеха и в календара, почасово, от колко до колко часа, кой наряд трябва да бъде изпълняван.